преподобни Йоан Лестичник. Не е известно къде се е родил великият подвижник преподобни Йоан. Предполага се, че той бил сириец. Подтикван от любов към Бога, той на 17 годишна възраст се оттеглил в Синайската планина, където бил постриган за инок. Там живял 19 години под ръководството на благочестив и мъдър старец и след смъртта му се поселил в пустинното място, наречено Тола, също на Синайската планина. Тук Йоан се предал на постоянна молитва и на пост, проливал сълзи от умиление и съкрушение на сърцето си. Макар от цялата си душа да обикнал самотния и безмълвен живот, той не се отказвал да наставлява тези, които идвали при него за съвет, и дори приел при себе си един ученик на име Моисей. За Моисей се разказва едно събитие, което доказва как Бог пази верните си раби. Веднъж Моисей бил на работа далеч от килията, а преподобни Йоан се молил у дома си. След молитвата той леко задрямал и веднага чува, че някой му говори. «Ти спокойно спиш, а ученикът ти се намира в опасност». Йоан се събудил, но не знаел къде да намери Моисей и започнал да се моли за него. При вечер Моисей се върнал, а Йоан го запитал дали не се е случило нещо лошо с него през деня. «Ох, едва не бях затиснат при падането на един голям камък», отговорил Моисей. «Уморен от работа и от слънчевия пек, аз легнах да си почина на сянка до една надвиснала скала. В миг ме събуди твоя глас, който ми викаше: „Бързо станах“, и в същото време скалата падна». Йоан със сълзи благодарил на Господа, който му известил за опасността на ученика и чул молитвата му. След дълги години, прекарани в пустинно място, преподобният Йоан по молба на синайските иноци се съгласил да бъде игумен на тяхната обител. Той ръководил братята и ги наставлявал в духовния живот и на монашески подвиг. Неговият голям духовен опит и дълбоката му мъдрост се разкриват в прекрасната му книга «Лестница към рая», в която той наставлява християните как да устремят мисълта си към Бога и по каква духовна лестница, т.е. стълба на добродетелта, да постигнат християнско съвършенство. По тази книга той е наречен «Лествичник». Той написал и съчинението «Книга към пастиря». Свети Йоан Лествичник умрял в 603 година.